Monotes е лидер в управлението на парични потоци и сигурността на ценни пратки в България с над 25 години опит. Ние сме компания, която се развива и расте, като предлагаме сигурност, иновации и професионализъм на нашите клиенти и партньори. Но най-ценният ни ресурс са хората, които работят с нас. В Monotes вярваме, че успехът се дължи от усилията на сплотен екип, който споделя обща визия и ангажимент към иновациите. Ако търсиш предизвикателства и искаш да работиш в динамична и подкрепяща среда, ние сме точното място за теб. Всеки ден нашите екипи работят с нови технологии и решения за осигуряване на максимална безопасност и ефективност. В Monotes вярваме, че най-голямото предимство на компанията е хората, които я създават. Присъедини се към нас и бъди част от екип, който прави разликата. Ние в Monotes поставяме безопасността и подкрепата на нашите служители на първо място. Ако имаш желание да се развиваш в иновативна среда, при нас ще намериш нови предизвикателства. В Monotes създаваме възможности за професионално развитие и растеж. Ако искаш да станеш част от нашия екип и да работиш с водещи технологии в индустрията, кандидатствай сега. Ние вярваме в хората и знаем, че заедно можем да постигнем още повече.